Сега отиваме към друг случай с много алкохол. С почти 4 промила алкохол зад волана шофьор е заловен край София при проверка на 20 декември в района на пътен възел Мирово, където дрегерът отчита 3,84 промила. Мъжът е задържан, образувано е досъдебно производство. Каква опасност е представлявал този човек на пътя е ясно. Колко дълго е карал в това състояние, какво знаем за него, каква ще бъде санкцията. Ще включим сега следващите ни събеседници. Стефан Нейчев, както и Асен Микюрлов, който е младши автоконтрольор в районното управление в Ихтиман. Здравейте! Да ни кажете в началото, това рутинна проверка ли беше или сте имали сигнал за неадекватен водач на пътя? Първо, добро утро на зрителите на Нова. На 20 около 5:50 часа е получен сигнал в районно управление Ихтиман за автомобил, движещ се от Костенец посока Ихтиман с съмнително поведение. Съмнително поведение какво означава? Какво е правил на пътя този човек? По пътя. Криволичил е. Криволичил е по пътя. Когато го спряхте, той в какво състояние беше? Как се държа? Можеше ли да си стои на краката? Разбираше ли това, което вие му говорехте? Изобщо някаква адекватност при толкова алкохол в кръвта имаше ли? След като ни забеляза, автомобила спря вдясно по посока на движението. Водача се заключи в автомобила и легна долу в краката в шофьорските крака. Извадихме го от автомобила, установихме водача, 35 годишен мъж от град Ихтиман. При извършената справка се установи, че същия е неправоспособен, беше изпробван за алкохол, дрегера отчете 3,84 промила. Пиян и без книжка. Никога не е имал книжка или му е била отнета в този момент книжката? Никога не е имал свидетелство за управление на моторно превозно средство. Каза ли ви колко е пил, къде е пил, какво е пил? Каза, че е пил на дясната седалка до него. Имаше бутилки с водка и с бира. Какви количества? Не е ясно. Не е ясно, да. Какво количество трябва да е изпил, за да има почти 4 промила? Ние сме говорили с токсиколози, казват, зависи от организма, разбира се, от неговото състояние в момента, но 4 промила са равнявали на около 700 грама твърд алкохол. Вие имате ли предположение колко трябва да е изпил? Повече. Доста повече според вас. Колко? Според мен поне повече от литър е изпил. Повече от литър. С какво се занимава той? Знаете ли и друг път да е хващан по същия начин, без книжка или пък пил зад волана? Не, за алкохол не е хващан водачът друг път. С какво се занимава? За колан само е хващан. За колан? Като пътник в колата, че е пътувал без колан? Пътник, да. Като пътник. Да. С какво се занимава този човек, знаете ли? Безработен, да, знаем. Не работи нищо. А имате ли представа, сега ние казахме, че той е заловен в района на пътен възел Мирово. Знаете ли откъде е тръгнал и какво разстояние е изминал в това абсолютно неадекватно състояние? Тръгнал от Костенец посока Ихтиман. Впоследствие на пътен възел Мухово е обърнал движението и е тръгнал пак посока Костенец. Незнайно защо. Нямаше обяснение водача. Да, то може би това не е и най-важното. Въпросът е какво разстояние е изминал той, колко хора на пътя в същото това време са били в опасност заради неговото рисково шофиране. Повече от 20 км е направил опит да се качи на автомагистрала Тракия. Повече от 20 км. Сега каква ще бъде санкцията за него? Книжката не може да му отнемете, защото книжка няма. Какво следва за него сега? Да, номерата са спалени. Автомобилът е пред районно управление Ихтиман. Има образувано ДП. Автомобила отнет ли е? Да. Да. Кажете ни на финала във вашата практика кой е антирекордът, когато става дума за шофиране след употреба на алкохол. Защото ние сме разказвали случаи с над 5 промила. В вашата практика кой е най-драстичният случай? Най-драстичният е този в момента, за който разказвате.
3,84 промила. Да. Ами добре, благодаря ви. Вашия колега, ако нещо иска да допълни, ако не, да призовем хората да шофират внимателно. Предполагам, че днес и през следващите дни ще има много пътуващи по пътищата. Голяма част от тях сигурно ще пътуват след трапези, така че призива и за алкохола от вас. Заповядайте. И водачите, след като са употребили алкохол или наркотични вещества, да се качват зад волана. И да бъдат толерантни на пътя. Благодаря ви. Весели празници и на вас. Дано да нямате много работа с шофьори като този. И да, още веднъж шофирайте внимателно. Преди това да стигнете бързо до някъде, по-важно е да стигнете изобщо. Благодаря.